хора, аз съм Влади Бро, днеска ще снимам на Minecraft Pocket Edition. Сега започвам, влизам във Влади Бро. Този сервер сега ще изравнявам в този епизод. Това ще бъде първият епизод и сега тук изравнявам. Както виждате, почвам да къртя, защото ми трябва... там си направих нещо като барлогичка, там дето вратата, да спя. Ще да изкопа този торч, защото ми трябва. Не знам колко минути ще е този епизод, но около 20 минути ще е. Почва с тъмва. Вижда се. Както казах в този епизод, днес ще снимам в този епизод ще снимам как копая. Така. Ето какво имам в честа. Изкопал съм с това като помещение, хора. И май вече трябва да лягам да спя. Ще взема желязната кирка, лопата. Аз имам, добре. Може и след 10 на минути да ида да цепя дърва там долу. Започвам да цепя, защото няма много дърво. Тази. Той да го махна, защото ще ми пречи. Ще правя къща. Гледал съм много други епизоди на Дивака на 2.3.1 и ще направя и честрум и всичко, наблюдателница, което ми харесва. Наблюдателницата може да е там, честрума е тук е там да е срязано, да е разцепено и да пише честрум. Овца, ела тук, си изхъбя меч по теб. Не знам дали трябваше май като съм изравнил всичко това за къщата. Също така знам къде има и савана. И само както слизам надолу, нали? И само направо има една савана. Там може да иде за някой за кафява дърва. Ще се свързвам още така с CD Ranger 133. Не знам защо се писа така. Той си е направил акаунт и играе с други хора. И аз ще играя с него, но той днеска няма може да снима в този епизод. За това само аз ще играя в този сервер. И вижте, хора, как съм го измислил. Ем си копая, да си имам пръст да изравнявам, ем ще махна тази планина, защото не ми трябва.
Опа, щупи ми се лопатата. Така. Да си взема и другия дърт. Хора. Колко е? Стак. Почвам. Не. Не, тук е. Има още торч. Ще взема торча, защото той е много полезен. Моя от него се правят факли, както знаете. Изравнявам само от отгоре. Там има две овце, трябва да ги убия за вълна, защото като дойдат в сервера хора, няма да не си търсят овце за легла, ми направо да са им готови леглата. Що си имам сега едно легло, трябва 5 някъде или 4. Опа, свърши стака. Да си изкопая торча. Знам къде също така има диаманти. Във втори епизод или трети някъде ще отидем с ACD Ranger 133 да търсим диаманти. Аз знам къде има, но трябва да се направи мината първо къщата. Защото имам още един такъв свят, който в този свят, той е на друг телефон, на този свят има тук като почне да се копае надолу, за тези планини има река, после трябва да се такова, да се оформи, там е реката и да почне да се кърти надолу и после като минем и реката, 12 факли. Еми, хора, не знам. Аз мисля да почвам и на другия телефон, като нали дойдох тук на тази планина. Ето тази деца се катера. На този торч, дето е тук ми беше къщичката. И като ми беше тук къщата, а сега другата направих отдолу. Си изкопах ето те. Ето те. И от тук, после, като правих чест рума, тук си имаш един чест, крафтинг тейбъл, и той си остана те. И аз тук написах чест рум с унес от тъмните дървета. И като го написах, то пак си остана така. Ето и сега не ви вълнува, аз тук си изравнявам.
Ще идем за диаманти, не се безпокойте, но ще е в другия епизод. Все още малко да покъртя. До края на деня и на другия ден отивам ми за дърво. Може и да иде да ви покажа къде е саваната. Защото аз съм ходил там. Няма да читвам. Той ще е пълно оцеляване. Айде, и той да се щупи. Та друга лопатка нямам. 17 торчи. Това е добро. Добре, защото това слънцето вече залязва. Аз винаги, когато ходих от тъмните дървета, каквито са там, като ходих нататъка и винаги, когато се прибирах, слънцето беше там и заради и ставаше тъмно, те и червено. Небето и се прибирах. Сега защо? Торча се. Добре, затворя. Така, пръчки не трябват. Имам стак. Дирт. Така. И колко? Един стак и 16 факти, което е много добре. Хора, да лягаме да спим. За сега не съм виждал зомбита и не искам да виждам хора. Сега най-важното е да си изравня мястото и да мога за да мога да строя къщата. На CD Ranger 133 му направих YouTube, но той каза, че не иска да снима. И аз не мога разбера за какво като Андройчо спряха. И аз вече снимах на Андройчо канала, но той вече го изтри от YouTube. И вече не мога да качвам канали там. И затова ще си качвам във Влади Про. Хора. Реших. Също така. Ще снимам и на Euro Truck Simulator 2. И на San Andreas, GTA San Andreas. Да свършим и да отиваме да къртим тези дървета. Крава! Бързо трябва! Не, това добре, че си го взех. 2 крави! Също така хора много
си търся кожа, защото от тях може да се прави книги. Тук ще направя градина на Sugarcanes. Ето тук някъде. Тук Sugarcanes има на там. Цветчетата ще ги обира после. Искам да се прибера с 2 стака. Ето я. Трябва да я. Ще снимам много видеа на Майнкрафт. Нещо на лаптоп не ми се снима, защото и аз не знам. Хей хора, измислих го. Няма се прибирам чак там горе на планината. Но ще опията с овца и ще си направи го. Ето така. Сега ще вземем дървата. Ще си направим крафтинг тейбъл. Ето лилото. Ето още нецко. Сигурно ще направих си още една брадва, защото ще къртим яко. Трябва да се прибера с 2 стака. Не забравяйте, че ще ходим до саваната, тя напред. Ма трябва да изкъртим малко камък, защото дори маркирам да не се изгубя. Защото тя ме е доста далеч. Аз всъщност много не си я спомням добре. Ама и такива дървета ще се дръме. Не знам колко минути са клипа. Абонирайте се, харесайте клипа. Вие си знаете. Искам да направя доста абонати, защото имам малко абонати. Да знаете хора, че вече снимам в моя канал, а не в на Android, защото той го изтри. И каза повече няма снимаш в Android. И аз казах добре. Тук не знам дали ще излязат 2 стака дърво необработено.
аз вече почти имам стак. Па нали трябваше да си направя легло. И още една брадва. Той дърво ще му падне къртени. Сложа леглото. Ябълка. 4 ябълки. Имам хора. Че не мога да се ориентирам къде беше. Виждате ли едно дървце е там? Това е на саваната дървото. Там има тикви. Дето онова дърво има тикви. Да покъртя още малко. Вече стаки 13 имам. Бързо кирката ми се щупи. Дойде. Аз пак кирката, брадвата. И така, хора. Мисля да ляга. Що няма? Явно е дърво е там. Това е на саваната е дървото. И там, где е другото дърво, има тикви. Легнах се. Дано не виждам за сега зомбита и дано и не виждам. И аз да ида до тиквите.
Видяхте ли хора, има тикви. Сега ги изкъртим. И ще ги направим на семи. Ще трябва да търся и семена на пшеница за хляб. Тъй малко си изхъбя меча по. Ела тука. Прасенце ела. Не мога го фана. Малко свинско. Когато взел съм го. Еми хора, прибирам се с почти 2 стака дърва, необработено. Сега ще видите колко дърво ще ми даде. Налегло за вълна. Още имаше 3 легла хора. И почти го изравних. Тъй да я оставам, защото нали къщата ще трябва да я правим. Трябва ни дърво. Ето. Необработено дърво се прави и обработено. Абе,
То трябва верно някой да влезе и ми помогне в този сервер. Заради него ще извикам. Както виждате, ето там. Ето там, дето водата ще направя градинка на Sugarcanes. До нея ще направя пак нещо такова. После нещо такова ми фермичка. После там ще има кокошки. Там за брадавиците от ада. И е там някъде, дето онази водата ще са кравите. Овцете ще са малко по-надалеч. Там някъде ще са. Пак ще има фермичка и ферма на прасета. Само трябва да намеря моркови. Ето така малко си. Какво е хубаво без зомбита, да не се появяват. Защото то като почнат крипъри, зомбита почва да ти гърмят, ти бутат къщи. Изчакай! Сори хора, извикаха ме да ям. След малко ще приключвам видеото. Само да посея тиквите. Ето така. Трябва ми още малко камък. Да направим фермичката. Пипър се как бяга. Тези дървета трябва да ги махна. Тук да изчистя. Тук ще има една фермичка, която ще има пшеница, моркови,
репи, не знам откъде ще взема. И ще има и тикви. Всъщност тази камък да си направя. Чакай. Ще си направя. Ето така. Виж, презентството баща ми си отишъл, където ще живеете. Тема е по-лесна. Хорошо. Приключвам след малко клипа. Но няма да е веднага. След около 5-6 минути трябва все пак да се направя. Ето тук ще почва. Старт си имам. Май градинката да е още 2. Чакайте, ще го направя. Много картини, иначе ще падне хора. Ето така. Сега си направя вратичка. Вратичката ще е бяла. Ето. Бяла вратичка. Вижте как съм с късмет, хора. И така. Сега започваме. Тук ще има пшеница. Също така ще къртя дупка за вода. Дупки за вода. Трябва да си направя.
изсъхва, защото иначе виж как изсъхва. Ето и това ще е градинката, хора. Така. Тук ще направим. Ще направим тук малка фермичка за животните. Е малка градинка. Аз ще направя по-голяма, ама както ви казах, той ще го очистя. Той трябва яката да се чисти. Още не съм си направил къщата. Не съм изравнил. Много неща трябва да се правят, хора, за това ще идва. Утре ще снимам. Там ще ми е градинката. Както ви казах, дето нас вода има. Ще ми е фермата за крави. Тук фермата за sugarcane, до нея там кокошките, пак фермичка. Там овцете. По-нататък ще събирам в друг епизод, ще събирам сигурно само цветове. Ще търся, да мога да оцветявам кравите. Мисля вече да слагам всичко и да приключвам клипа. Sugarcane ще ви кажа къде има. Леглото. Леглото ще си остане. Меча почти ми се изхаби. Трябва да направя енчантинг. Но неща трябва да се направят в този сервер. Изчакайте малко да. Трябваше кирката. Але, вижда се. Батерията е изтощена. Включвам го да се зарежда. Мисля, че така е по-добре. Но така. Запълня го. Ето така ще сложа леглата. Ще има още едно легло. Ще влиза трети човек. Той ще ми бъде като асистент. Така, хора, лягам да спя. Защото на сутринта да изравня колко ми е останало един стак и 30 на копчета и да спирам клипа. Защото вече 30-40 минути си ги има. Абонирайте се, харесайте клипа.
Ами хора, това ще бъде клипа. Абонирайте се, харесайте клипа. Това ще бъде първи епизод на Minecraft Pocket Edition. И чао!